Здравейте хора, аз съм доктор Грини и днес играем с... Funny Games. И ще оцеляваме. Да видим какво ще стане. Добре, сега започваме да строим къщи. Не, първо ти трябва дърво, глупости. Точно така, с дърво. Това е първото дърво за играта. Което аз взех. Where you are? Чакай. Ау! Стига. Удари ме, представи се. Извинявай. Добре, по-отделно ли ще се правим къщи? Не. Добре. Така, сега обработвам. Блок. Така. Опс, това не ми трябва даже. Така. Между другото, знаеш какво, вземи се с дървета, аз ще убия... Вземи си крафтинг, значи на крафтинг тейбъл, ако искаш нещо да се направиш. Да, чакай, аз ще се взема. Биги. О, има къща. Ела. Къде бе, момент? Ей така, ще я използваме. Не, направо наша да се направим. Не бе, ела да видиш каква е хубава. Чакай. От тия изоставените. Ела. О, къде си? Ела с мене. Къде си бе? Ето ма е за тебе. Къде бе? На крафтинг тейбъл. Ела с мене. Следвай ма. Ти са не видят лияните. Ето. Така. Виж, точно до прасетите деца спалват. Я бе. Вдясно е. Така е вдясно от тебе. О, пак не виждам. Не виждаш, там е. Видяха сега, но тя е много гадно направена. Не е много хубава. Да, ама трябва поне врати да си направим една стълба. Да, ама има преди, че джигната далече от зомбитата. Да, идеално е. Всъщност това какво е тук? Не, грешка. По принцип... Не знам даже как се появяват тия къщи. Водят са май населени някакви отшелници. Малко ще я поправя отвътре, защото не е съвсем като хората. И е адски тясно. Хубаво. Сървъра още не е заредил на цяло. Грох. О, дай, ще поубивам малко прасенца. Аз ги избих. Има още 4 тук. Нищо е пръст там къща. Аз имам вече 16 поржоли. Обаче съм страшно гладен и отивам сега за малко. Да, я взех. Камък, защото ми трябва. Аз ще се оправям с къщата. Щупи малко дърво да се направим въглища. Мореца. Аз тук ще я присъединявам. Виждам те от тук. От тук ти виждам името. Снайперист. Когато? Докъде ще чукам дърво, камък, докато не ми се щупи кръг. Аз сега разширявам тук малко. Ще ви ако се направя после. Добре, сега ще трябваш малко да я опъна тая стена. Сега ще се щупи тая кирка, след това ще направим каменни прибори. Лиана. Самотна Лиана. Умирам от глад. Не. Сега ще отиваш. Риска на професията. Точно. Изядох сурова пържола. Молеца, стига се крафтва и чупи дървета да си направим набързо и ние въглища. Аз не крафтвам, точно ти правя, сега чупя дървета и тук ще голем. Колко имаш необработено ми трябва? Необработено. Имам само 2 необработени. Тук цялата къща е с обработено дърво. Елай ми дай. Не чупи къща. Не трябва да разширят, тук няма място за нищо. Хубаво, дай ми необработено. Ела при мен ще дам. Аз ще опика обработеното и то стане на въглища. Добре. Не на въглища, ми не знам как се казва. Различка ще ми дадеш ли една, само че бавно става. Флюк. Фърли ми... Мерси. Горе съм. Фърли ми тези. Брат. Неща. Опс, чакай. Дай ми ги. Дърветата. Това нали едното не ще... Нищо Ела долу, ей тук долу ти Да. ми дадах. Взе ли ги? Да, е обработено. Обработено? Да. Ето. Ма няма след това какво строя къщата? На мен пък ми трябва за храна. Еми няма ядеш. Дома. И на теб ти трябва храна. Нещастно. Още прасета. Още е. Има ограда.
знам защо ги бия, като моехме да си ги размножим, обаче те са много, те са спалнат. Те са спалнат още. В смисъл много са. Плюс той мапа огромен не можеш да се намериш, не сме на остров. Какво да имаш малко обработен дърво, нищо. Или въобще дърво, защото вече почва да се стъмва доста бързо. Какво дървета? Ей, че ето ела се щупи дървета. Сега кръвни. Това. Идвай тук, ще ни трябва обаче една... Ела се щупи дървета. И това бе, ще да обера тук ресурси още малко. Почивам. Сериозно бе. Игра, защо правиш така? Игра. Значи 8 дърво. Ето колко по-голяма къща трябва за един 6 двоен. Охо, така си имаме. Сериозно бе. Добре, махни го, но и цементеното там, то само заема място, да ти кажа. Не бе, защо? И то какво е въобще той? Си правим манджи! Ей! Си правим манджа. Чакай, ще взема гъби. Първа нощ без легло. Еха. Защо правиш така, господи? Казвай, ако ще трябва обработен, не обработен, защото аз сега имам. Не ми трябва изобщо. Ама... Най-якото е, че ще направя две брадички. Едната ти я давам на тебе. О, тенкс, дай. Камъните са. Камъна, супер. След това... Чакай. Чувам за... Ето и не трябва. Трябва стълба да направя. Я ми дай дърво. Опс, чакай, тук обърках основите. Не, всъщност не ми трябва дърво. Какво правя? Ох! Господи! Така. Така. Тук не съм го запълнил даже. Ето подарък от мене. Кой е това? Дето ми даваш. Какво ми даде? Не, бе, своих стълби. Тука. Да може зомбитата да не се качват само ние. Ей, те да се качваме. Добре, чай сега ние още даже врата не сме Ще направя малко по-реално да изглежда. Така. Мисля, че доста хубаво, да ти кажа, се получи. И аз тук го направих естествено. Лека про. Крипър. Крипър. Къде? Оу. Тръгна към мен. Не, аз искам го махна от къщата. желе! Не бе, зад тебе паяк! То ти ми трябваше. Взимай паяжина, аска. Айде. Виж желе, там има желе. Скелет лук. Нищо, махай се, аз нямам кръв. Бой. Ударих тебе. Браво. Нищо, ама нали го Той убил. даде кост. Опа, желе. Махай се, качай се в къща. Що е да го убия, то лесно се убива. Ето изи. То може ли бе? Ох. Мале, качай се. Аз мръв от глад, човек. Ми давай пържол, няма ли бе? Има. Взимай ги колкото имаш. Изядох 3. Чакай. Аз малко ще се взема. Нати 3. Мерси. Тъй. Ето още Аз малко не съм сложи. направил най-важното. Чакай. Сега ще го... Къде са пържолките? Дай ми 6 необработено. Обработено. Пардон. Я вече не мога да говоря. Така, това чест ли? Вътре ли ще ги слагаш нещата? Да, защото са някои са... Добре, паяжина колко имаш? Дай ми ги тези паяжини направо. Да, събирай ти ще правиш вълна. Дай ми паяжините, къде са? Вътре са в честа, всичко е в честа. Само една ли имаме, бе? Зомби. Взема един стил. Видя ли зомбито? Не съм. Къде бе? Не, къде бе? Той е долу, не, качи се да чакаме деня. Милок. Защото чувам... Още паяк на прозорец има. Той ми трябва. Паич. Идвам с тебе да го бием. Чух и зомбита и че се махам набързо. Той ми даде 2 пажина. Давай ми ги на мене. Къде си?
Не, той дърво не трябва да е. Майко, аз ще го убия ти зор. Той дърво не трябва да е така. Е, така само. Ой, убил го. Не, махай се вече. Да, и влизам. Значи аз взимам Дай го 7 пазиш паржола, взимам 7 паржола, другото за теб. На, често. Значи дърво на око на паяк. О, е. Камък малко ще взема, ако нямаш против. Ако си твърде гладен, ще ядеш око на паяк. Слагам повече Взех 7 паржоли, надявам се, че ти имаш, защото Имам останаха 6, спокойно. И ти останаха тук 6. Хубаво, значи ще взема 2. Като имаш 7. Така, идеално. Колко имаш вече? 5. Достатъчно съм. И с тия 3 ще имаш 8, аз имам 10. Значи още една. Чай само да направя една вратичка. 9, тук не 9, тук са стълбите, ти са 2 врати. Ти го мах. Аз ще направя тогава врати направо. Дай ми камък, аз съм просто. Взимай си и ти смисъл тук. Айде бе, как се правиш врата, сега забравя. Как правиш 6 на 2? Едно. Голямо. Дай просто. Да, готово, няма. Направи 2. 2. Какво две? 2 врати. Б. Как се правиха врати? Ох, малък си още. Вземи се и с печката. Какво съм? Изгаснаха ни. Слагам вратите. О, дай ми едно дърво. Чакай сега. Give me one wood. Така, вече имаме 2 врати. Give me one wood. Не е обработено. Обработено е. Давам ти ги всичките. Не, едно е. Взимай ги. Ти от брой не разбираш. Хуай. Ще взема 2 пържоли. Ще изхъбя торт. Ще изхъбя въглищата. Да знаеш, имам 32. Тъй да имам поне. Имам 32 торча вече. Така няма и да привичате. Дай ми една. Те бягат от ти, бе. Дай ми няколко. Чакай. Малко повече ми даваш. 17 имам. Ама всичките са в честа. Ете на омарата. Тук ще сложа такова. Ще сложа има необработено дърво тук. Имаме... да, ето. Съвсем брате го. Дай ми той. Така, идеално. Къде отиваш, бе? Се опитам да направя паркур. Чакай. Яу! Сериозно. Битом. От тук би трябвало да можеш да скочиш и тук е. Как няма стане? Ти на покрива ли ще правиш това, бе? Ще се опитам да стигна. Не! Защото тук отвънка I will fuck you. I wanna fuck you. Тук отвънка е своите факти. Заметата бялата. Сега след печка. Да не брекам. Така, вече имаме къща. Меч, да, меч да се направя подсетено. Бигте, лоба! Така. Дай ми един стик, имаш ли? Вай. Ооо! Бия желе от тавана. Бия желе от таван. Убих желе. Не, то верно, че се разпада на малки. Идвам на хелпя. Къде си? Имаме, знаеш колко много топчеса от желе вече имам. Нинжа съм. Я ми ги дай. Кога ще ми да лаптоп? Ама искам да ги гледам. Добре, аз отивам нещо ще трепя. Чакай, дай ми тия, то става сутрин, дай ми тези. Топчетата? Кое искаш? Да, топките. Чакай. Така. Опс, не, това ще ми. Не, и ти става. Какво давам, бе? Боже мой. Давам стиковете. Ето ти е топчета. Всички ги дадах. Ако направим бутала, ще направим такова. Колко направим? Топчета, бате. Почти нищо. Ще лепкави работи правят. Аз ще потърся да ти кажа малко крави за кожа. Пак крипарите с не умряха ли вече? Дай има един тук. Аз ще го отведя някъде. От баса ще ги отведя в някаква дупка или нещо. Аз виждам и скелет, тъй че по-хубаво да ми за дървета малко ме са проблеми. Скелета не може да даде лък. Какво
и двата гръмнаха, ама поне много далече и ми набиха Чух само как сърце и гръмнаха. половина. Чух ги от тук. Yes. Знаеш колко гадно се чу. Уа, горещо зомби на едно дърво. Да, те от слънцето горят. What? О май гудс. Ти не знаеш ли? Не бе, знам, а тук нещо на сето ресторан. Като пекне слънце и... Да бе, да, те почват да горят от това. О, овца и два скелета. Да които са няма една крава в радиус, може би вече не знам аз колко месеца. Чек, два скелета седат под дървото и си едно си вика, дай ще дреем на сянка, докато стане вечер. Да, нали? О, от прасета. Само две. Аз намерих 4. И 5. медузи. Ще се опитам да ги Охо, избегна. и овце намерих за едно. Крави, майко, тук са поне 4 крави. Ако намериш крави, задели кожата. Да. Сега ето първо почвам. Добре, вече имам за едно легло. Ма няма. Не падай, че имам. О, идеално. Супер. Ма само за едно. Не! Вече. Цяло стадо от крави има тук. Аз намерих овце. Сега ще направим легла. За сега имам 3. Виждам още 2 овце, които ще ми дадат още по 2. Просто по-хубаво някак да се получи. Що? Вече имам 2 кожа. Само една овца ми трябва. Или 4 баженки. Ето ти бе. Ето, и бяга от мен. Значи пада. Овца ли? Не, крава една. Идеално. Пак я взех читата. Аз си щупих брадвата, за да ги убивам. Маля, всяко ни падна тук в една пропаст. Но ми остана една овца, човек да убия и... Опа, чувам нещо, де тук ми звучи като... Ох, като крипър. Овца. О, намери ли? Да. Как цвят? То няма значение като седе. Ето. О, чайче, забравих где живеем. Аз ще намеря някакъв начин, по който да се вършат от ничият много по. Аз се намерихме, просто се върнем по стъпките си. Боже, аз де да ги помня толкова. Абе, тук има поне още 3 крави. Мале, чакай. Добре, върни се тук, аз ще направя легла. Ма аз задрих и ги убивам. Ма да, ама вече не... Само... Само да разбрадвичката камената само... Хубаво, ма ми трябва само едно вълна и ще направи на теб легло. Значи, моето легло ще е... Ето. Колко и пържули събра. Какво те бе, имам вече 7 кожа. Това достатъчно ли е? Да, бе, идвай, ще направиш нагръдник. Не нагръдник. Да, на... Чакай 9 да стане 11 поне. А защо? 8 кожа ти трябва за нагръдник. Аз мисля, че се видяха. Бе. Или той някакво петно на компа ми. Ей, така, крава последно я убивам и айде. Ти да не взе целия камък, бе. Какъв камък, бе? Всичкия камък ли взе от... Още една овца. Да, всичкия камък 2 са. овце. 3, 4, 5, айде идвай. Айде, бе. Що от кожата не ти направи? О, аз съм много. Що не ти направи? Уф, от теб малко хелп. Мога ли да се телепортна на тебе? Какво? Мога ли да се телепортна на тебе? Давай. Чакай само да стигна до брега и се телепортвам. И ще трябва да хапна малко. Мерси. Сега ето вълната. Много събира. Чайче, аз все още не те виждам. Къде ви изчезна, бе? Долу съм. Ето че. Давам че тук. Ето да. Хубаво, леглото ти е тук. Моето сега ще го направя. Имаш ли необработено? Не обработено нямам. Честа оставих едно. Замина с другите. Така. Аз щях да правя въглищата отида. Ма тук сме и аз да направя неща да се слагам нищо. Сериозно ли? Да, Радваш се на скина си. много. Даже ако искаш ще ги дам. Кое? На кожите. Сериозно? Не, чакай малко сега. О, ябълка. Поне едни обувки ще се направя нещо, де да знам. Юрделе хиху. Как се правиш дриха? Еми, просто както изглежда нормалната дриха, бе. Не бе, смисъл как се я поставях. Насякъде, освен горе, в средата. Насякъде слагаш, освен най-горе в средата. Да, също така. Най-горе в средата. Да. Да разбрах, ма как. Те са прави на градник. Панталоните са Чакай. като П. Да, ами ти обувки. Обувките са от двете страни по 2 в краищата.
Каска е като панталоните, само че без долния ред. В смисъл, един ред няма. Мисля, че 19 ще ми стигне. Какво 19? 19 зърво. Да. Не е обработено. Тя къща ви е късмечето да си я намери. Не. Ама да. Идеално. Къща на крепещата. Ще ги взимаш ли тези? Взимам половината. 7, де. Така, готово. Абе, ти с какво толкова ще ми помогнат всъщност тия коженици? Коя е? Ми тия коженици. Да, ти броня, армор ти дадат, като те бият ти взимат по-малко кръв. То нищо до сега съм взели много, няма айс. Вземи тия пържоли тук. Чай само да оградя къщата. Колко да имаш в му има момента? Чай ограда. там колко? Не ти трябва ограда за котия. Би да знам. Не хаби. Имам, ще я дам направо, ето че не ми Служи в честа, ела. ок. Вземи те с пържола. Те с Чакай пържола. само поставям оградата. Те. Опа, чай, че аз объркам вече. Какво да Вземи взема? тия пържоли от печката, пържолите. И остави тук да се пече, да си правим бъдеща. Добре, ай сега ходим нещо, какво да убиваме, не знам. Няма смисъл какво да убиваш. Чакай, дай ми това. Сега искам да видиш най-доброто произведение на изкуството. Набейте се. Помага сериозно. Къде отиде, бе? Сега ще се върна, чакай само малко. Аз тук ли да седя? Дай, сега идвам, набързо. Тяко, си. Сериозно. Ези го. Лега. Сега става да не може да се слои в това. И знаеш какво ще направя? Градинка. Паркър маска. Много яко изглежда отзади къщата. Ела да видиш. Чай само малко дърво да събера и идвам. Сега. Плюк. Така се казва. Може да я сложиш на прозорец? Разведряване на обстановката. Какво сложи? Прозорец ли? Не. Между другото трябва да може да се направи някой прозорец. Не, няма смисъл. Що? Да знам всъщност. Защото аз съм направил по-яко за прозорците. Но ми трябва още една вазичка. Така. Ако ще да правя да стик. Виждаш ли ме? Чакай. 360. Гледай какво става. Ей си бе! Горе! Видях. Чакай. О, това се казва интериор. Нали? Просто си невероятен. Невероятен си. Какво? Ще се направя такова мутика. Мутика. Каква мутика? Аз те му викам. За градина. Сърп някакъв. За какво ти е? Какво ще правиш? Градинка. Ма къде то няма вода тук? Де да знам, поне да имаме. Хубаво. Камън. Как се подреждат? Дай ми камън и ще направя. Нямаше Батко. Нямаше ретичка там, дето ти отиде да чупиш камъни. Камъни, ето колкото искаш. Хубаво. Как се прави той, бе? За градина. Две настрани. Какво? Дай ми една пръчка. Къде изчезна? Аз ли? Също като брадвата, само че без едно с две настрани. Да, къде изчезна? В къщата съм. Дай ми една пръчка. Една ли искаш само? Да. Сега само си ги събера на едно купче. Ето ти една. Мака сериозно. Нямам нищо. Точно теб. Мерси. Живеем 5-4 детелетни и носим новите си. Добре, аз сега ще виж, ела тук, виж дали едно подходящо място да ти кажа. Къде е? Близо до къща, ела тук, виж. Ето тук. Идето съм аз, от другата страна. Да, ето тук, виж, не е ли хубаво? Няма вода, е. Къде иначе... Виж, ела тук. Там виждам. Да, аз точно там гледам. То има водопад цяла. Ихи. Тук ще е. Мале, тото е много яко място, как сме го видели. Излез по-добре, те. Дай, слагай. Аз ще имам едно семенце. Тук.
Дай си слагай твоите. Чай, чупи в тревата, нали знаеш, че ти да семе. Аз ще правя тук, а пък ти чупи. Те се запълват след определено време. Ето тук. Не е така, до водата само. Нищо. Ето тук. Те иначе няма пораснат. Нали тук никой няма ни изяде реколтата? То някой. Хората не са. Сложи ли навсякъде? Слагай навсякъде около водата. Имаш ли? Да, бе, да. Защото аз тук чупят Боже, чакай, бе, какво разбираш по... за какво е саплинг. Фиджанка ли да слагам или гъби мощото? Абе, семена. Гъбиш са. Семена. Аз нямам семена в такъв случай. И чупи тревата и тя ще даде. Не ми да. Абе, не трябва повече, аз достатъчно насъдих. Много е малко е. Спъках ще е малко. Гледай малко си. Ай, ходим си ляваме. Да, е много късно. Так може да се сетнем. Виждаш ли къщата? О, да. Да, е там. Яко. Дай бързо. Няма как някой. Ай, вратата се оставя отворена, бе. Тя не може да закачи никой. Айде, чакай, хубаво, че я видяхме тази къща. Че аз се видях. Да, хубава е. Айде да лягаме тогава. Мръвка. Че е моето. О, да, аз между другото трябва да ям нещо задължително. Айде. Колко мръвка имаш? Объркахме ли глад, ама нищо. Колко мръвка имаш? 17. Много хубаво, аз съм 16. Айде, да тръгваме към градината да я видим. Тя не е пораснала, бе, ти отиваш. Опа, крипър. Ай, сега ще я накарам да порасне. Футев, знаеш колко по-хубаво място има тук, бе, виж. Къде си? Ела тук, гледай Ко, тук. знам, коти по ко. Ела Сега тук. крипър е, чакай, ай дай, бий го вече. Не, бе, във водата ли? Да, той няма да гръмне. Ое, имам барут. Можем се направим фойерверки. Сериозно, бе, за какво ти съм? Да, или стреля. Майче се прави. О, купая се, пържоли. Ела да видиш нещо. Идвам, къде си? Презент. Гледай една магия. Искаш да видиш. Виж, гледаш ли малкото цветенце, това малките сменца. Наблюдавай. Фуф. С кого правиш това? Тут ви са правят костите. Бол мила. Вече Дай тези ми едничка. обираме. Дай ми една. Тези ги обираме вече. Свършкаме. Ай, тия ги на... Добре, колко събра? Ми 3 за един Дай хляб. малко семена. Един хляб можем да направим само. И тези семена свършка. Айде да продължим следващия път. Добре, ще направим епизода тогава на 2 части. За сега това е от нас, Funny Games, Доктор Грани, сървъра ни е Атернус и чао!